Тежкотоварен камион се е блъснал в четири паркирани автомобила в Ограда. Зрелищната катастрофа е станала на централна улица в Лом. По неофициална информация, шофьорът на турския тир не е спазил необходимото време за почивка и е заспал зад вулана. Така изгубил е контрол над превозното средство, удря се в първата паркирана кола, която пък удря следващите три паркирани и се събират на Оградата на Росен от Лом. За щастие няма пострадали хора, а пробата за алкохол и наркотици на тираджията е отрицателна. По случай е образувано доседемно производство и тече разследване повече по темата в централната ни емисия новини от 19.30.